Може би ще дойде времето да седнем заедно да пием нещо. Отначало така беше по-дръпната към нас, но с течение на времето, не знаеш, хубавите хора се всещат и сега много добре се разбираме с нея. За тебе бих убил, с кръвта си бих платил. Дори тези, които мразят чалгата и чалгизацията, все по-рядко и лепят етикета чалгаджийка. Винаги казвам, че има различни архетипове на жени. И има 4 архетипа и един от тях е архетип на сексуална жена-любовница. И тя наистина има специфически дрехи, които подчертават нейното тяло, нейното сексуалност, отворени ramена, червен цвят, дантели, чорапи, прозиращи неща. И всичко това, разбира се, носи в себе си сексапил и изиска доста голяма смелост да си позволиш да покажеш своята сексуалност, обаче по много красив и изискан начин. Слушай, от 41 година, от 6 април гледам до сега. Мъж коровар нигде не видях. А жена всека второ разследва. Както не сте поръчвали. Мене така никой не ме е поръчвал. Разбираш ли?